текат ли минутки така? Текат ми. Така, аз съм Мони Репортони и сега ще взема едно интервю от шефа на парното. Как е парното? Ще имаме ли мазут? Имаме ли мазут? За колко време стигне? Ще имаме ли ваканца? Не, няма да имате. Жалко. Какво ще правим сега, драги зрители? Айде бе, аз снимаш ли да? Снима. Ти на колко си години? На 63. А коя зодия си? Везде. Кога си в ден? 1 октомври. Харесва ли ти такъв ПМГ? Как е? Да. Най-хубавото често, нали? Да. Мерси. Айде сега да вземем още едно интервю. Не. Бяга, драги зрители, ще ги хванем. Хайде да ходим. Аз съм Мони Репортони и няма да се избяга. Моля ви, кажете ми за нещо. Вие почувствате ПМГ как смятате? Много мръсно ли е много? Много държите мръсно. Много мръсно държим, драги зрители. Сега имаме изобразително и мога да ви представя нашето училище, което е наистина хубаво. Тук е нашата класна стая. Няма да хванем, защото не е хубава гледката. Продължаваме нататък, има други също стаи, но нашата не е най-хубава. Говоря простоти. Сега ще се пътваме към дирекцията, където е става малко по-късно. Трябва да помагаме. Мони, драги зрители, аз съм. Не мисля да интервюрам. Няма никога стаята. Съжалявам, трябва да излизаме веднага. Може да напиша нещо на ската, но се опасявам, че моя маркер не става. Така. Има други ученици, не сме да ги видим. Снимайте твоите картини. Перфектни са. Така, това беше моето клипче за чистачите и параджията.